Имам честта да ви представя президента на волейболен клуб Добро Жено 7, Велин Господинов, член на управителния съвет, Веселин Велев. Двамата гостуват тук по моя покана, след тази страхотна победа, която извоюва Добруджа в два мача, четвъртфинален плейоф срещу Монтана. Монтана, отбор, който не можахме да победим в продължение на двата полусезона, обаче ги ударихме и то здраво ги ударихме. Както когато трябва. Точно така, така казаха и в БГ Волей и в БГ Комент. Но това не е толкова важно. Първо, честито. И второ, предстои един още по-сериозен матч с Хебър, лидера през сезона. Почти никой не вярва, че сме в състояние да нанесем удар. Ние обаче не сме на същото мнение. Кой ще започне да говори? Добър ден първо на всички. Да честим победата на всички любители на този спорт. Една победа, която може да ни е голяма, но в край на краища е една стъпка, която е много желана от всички фенове, от ръководството. И една стъпка към по-добро представяне, по-добро крайно класиране на отбора. Сега, тъй като днешното събиране и днешното гостуване беше планирано преди мача, всъщност момчетата биха нарочно, за да не сможем днеска тук да се червим пред вас. Затова да беше тая победа, иначе нали, можеше да си мине така по-лека среща. Можем да приемем, че сте го обсъждали. Да. Беше обсъдено, за да бъде така по-лека днешната среща, да не се червим тук, че сме паднали. Така, това в крайните на шегата. А иначе това, което трябва да си кажем сериозно и добре е, че мина редовния сезон на Суперлигата. Всички бяхме свидетели как протече с трудности в селекцията, персонални проблеми, които решавахме много дълго време. Така навлязахме във втория полусезон дори и докъде ги решихме, как ги решихме, но в край на край ще успяхме да ги решим. И задачите, които бяха поставени пред отбора от управителния съвет, от клубното ръководство, да се класираме до четвърто място в редовния сезон на Суперлигата, беше изпълнена. На базата на това, съответно, си направихме анализи, имахме събиране на управителния съвет, където обсъдихме всички плюсове и минуси. От една страна финансовата част, която беше изпълнена от нашите спонсори, за които още един път искам да им благодаря за това, че са до нас и че ни помагат през всичките години, така че да има този спорт и да радваме съответно гражданите и любителите на спорта в Добрич. И така навлизаме с оптимизъм и с желание за победи в плейофната серия. До тук задачата е изпълнена с преодоляване на първия съперник. Хебър е труден отбор, наистина. Той се представи, може би, най-стабилно през тази година като отбор, но не е непобедим. Вие знаете много добре, че тук у нас ги бихме и в Хебър, в Пазарджик беше въпрос на мал шанс и няколко положения. Т.е. имаше такава възможност и там резултата да свърши в наша полза, свърши 3 на 2 за тях, но вие знаете, че 3 на 2 резултати винаги са такива, че всеки може да победи. Т.е. не е по-страшно, отколкото със всеки един друг отбор. Това, което може да се направи да се види в анализа, че няма отбор, който да не сме победили, и Нефтохимик два пъти, и ЦСКА, и Хебър. Монтана единствено беше непобедена в редовния сезон, но път за сметка на това сега успяхме да вземем реванш и то категоричен, така че да продължим напред. Това е което мога да кажа като основно за сега, пък вече ако имате други въпроси, ще отговаряме. Аз предлагам за това мач да приключим, защото той всъщност, да, стъпало е, но четвъртото място за сега остава. Ако искаме медали, трябва да стигнем на финала. Тази година е такава схемата, че двата отбора, които ще се срещнат на финал, победителят ще получи златните медали, победение ще получи сребърните медали. По-скоро ви поканих, за да си поговорим за бъдещето на волейбола в Добрич. Мога ли да издам една тайна? Вие всеки ден, или да не кажа всеки ден, но всяка седмица му се обаждате с ново име, което аз трябва да впиша в листата на спонсорите, което е много приятно в общи линии. Да, така е. Това е хубаво и имаме планове за до година да ти се обаждаме по-често и да ти се обаждаме за още такива добри новини. Надяваме се да стане така. Това, което можем да кажем за следващите стъпки,
е, че след приключване на редовния сезон събрахме ръководството, обсъдихме, както казахме, сезона и решихме, че този треньорски екип, ръководен от Пламен Христов, е достатъчно добър, за да можем да му предложим да направим още един сезон заедно. Бяха проведени необходимите разговори и разговорите минаха на много добро ниво. Желание от страна на треньорското ръководство, на треньорския екип да продължи през следващата година също имаше. И ние се договорихме и имаме подписани споразумения за следващата година. Тоест, ако трябва да дадем новина, то е, че този треньор с този екип остава за следващия сезон да ръководи отбора, като основната задача ще бъде да се пред треньора да направи с необходимата селекция и съответно да може да подбере необходимите играчи, така че да бъдат постигнати поставените цели. И другото, което решихме на този управителен съвет, е да направим някои промени, като промените са следните: за председател на управителния съвет, за президент за следващия сезон ще бъде Веселин Велев. Той се връща отново на поста. Моя Милош ще остане в управителния съвет, като човек, който ти помагам също за тези 4 години, натрупах някакъв опит, така че днес имате бъдещ президент, бивш президент, както и да го погледнете, е така и преди и сега, съпада точно така, така че Веско има изключително голям опит, вие знаете много добре, че той допринесе изключително много за това изобщо отбора да получи необходимата база, така че след следващите години да се трупат победи и шампионска титла и така нататък. Така че да дадем думата на новия президент. На стария нов президент. Стария нов президент. Това, че нашия отбор трябва да продължи, е безспорно. Трябва да продължи да надгражда това, което е създал до момента, защото виждаме каква подкрепа имаме от обществеността, от общината, от спонсорите, от толкова много фенове, така че ние смятам, че сме морално задължени да продължим и да надграждаме това, което е създадено. И затова след като Гари Господинов толкова дълги години беше начало на този отбор, разбира се, престоя на всеки един на този пост е лимитиран, ограничен. Знаете, ние си имаме основни задължения, така че това е по-скоро един обществен морален ангажимент, който ние поддържаме заедно с всички наши спонсори. Така че аз отново поемам предизвикателството и се наемам да бъда така лицето на този отбор. Разбира се, аз знам колко е отговорно, знам колко е трудно. Бил съм на този пост, бил съм и през годините, когато Гали Господинов беше президент. Така че всичките ангажименти, които има един водещ на даден клуб като президент, са ми ясни. От друга страна ми е ясно, че обществеността очаква и гражданите, и всички очакват, и феновете, както и ние, разбира се, този отбор да не отстъпва от позициите, които е заел. А в лицето на Пламен Христов и треньорски екип ние видяхме наистина един екип, който знае как да търси, да постига победата, знае как да ръководи. Това съвсем не е тайна. Пламен Христов е волейболист, той е специалист от изключително високо ниво, така че смятаме, че и неговия избор за треньор за следващата година е правилен и се надяваме съответно пък ние да можем да осигурим съответните условия, за да може да се свърши той работа така, както иска. Той е боец, той е непримерим, той иска да побеждава, разбира се и всички ни. Ето, много обича да казвам, мразя да губя. Да, така че надявам се да можем да осигурим всички условия този отбор следващата година да бъде фактор, както в всички години е бил. Да, тази година в началото не беше слаган така в сметките, но в крайна сметка ние смятаме, че създаваме всички условия и предпоставки това да се случи, както и в годините е било доказано.
Също така трябва да отчита факта, че годините, през които клубът работи, успява да се организира и структурира още по-добре, така че аз имам едно предимство пред Гали Господино, когато застъпваше. Нашия клуб не беше толкова организиран, не беше толкова подреден, така че през годините, през които той ръководи клуба, успя да създаде една структура и една организация, която в следващите години ще бъде изключително полезна и подпомагаща президента на клуба. И смятам управителния съвет, който имаме, съответно треньорското ръководство, което имаме и подкрепата, която имаме към момента и подкрепата, която очакваме да получим, съответно ще ни даде възможност именно да кажем, че ние ще подготвим отбор, който също да радва всички нас през следващите години. Можем да кажем, че хвърляте сега ръкавицата на предизвикателството към отбори като Нефтохимик и Хебър, които са финансово много добре подсигурени и всъщност не предлагат нищо по-различно от Добруджа като качество на игра. Само дето имат много скъпи играчи. Въпрос на бюджет е наистина, но не само. Аз мисля, че бюджетът е фактор. Да, разбира се, когато имаш голям бюджет, можеш да си позволиш да купиш играчи, които така са стойности. Но в крайна сметка това не е тенис на маса, това не е тенис на корт, а това е отбор. Това е отбор, който стои минимум от 10-12 човека, отбор, който има ръководство, отбор, който има спонсори, отбор, който има съответно своята фенска маса. Така че един играч, да, е много важен да имаш от висока класа, но в крайна сметка трябва да имаш отбор. Имам много конкретни въпроси, не знам дали ще ми отговорите на тях, но това, което интересува хората е, ще се върне ли Жулиан Георгиев? Ще се опитате ли да върнете Димитър Маринков? Ще пуснете ли Велизар Чернокожев да замине? Ще пуснете ли Денис Чавдаров? Това са играчи, ще останат ли украинеца, руснак, сърбина? Това са играчи, на които се крепи отбора. Както и в годините назад, нашето клубно ръководство е работило по един и същ начин и тази година ще работи по същия, по-добрен вариант всяка година, а именно ние даваме възможност на треньора да се избере играчите, да си направи отбора, а ние като ръководство трябва да му осигурим бюджета. Да, може би бюджета е така разковничето за създаването на отбора. Момчетата, които изброихте, безспорно имат място в този отбор, те са доказали своите възможности, своята класа и феновете ги обичат. Ние също не случайно ги искаме, нали, като ръководство в нашия отбор, но в крайна сметка крайната дума и решението има треньора. Ние, нашата част е в това да подготвим бюджет, който да може да отговори на отбора, който той би пожелал. Можете ли да ми кажете тази година какъв беше бюджета на Добруджа 07, господин? Бюджетът тази година не беше различен от предните няколко години. Миналата година имахме подсигурен бюджет, който обаче по една или друга причина ние не изразходвахме в пълния си размер, но тази година бюджета беше като предни години. Нали, няма да крием, ако кажем, че бюджетът се движи около 500 хиляди лева. От които 100 хиляди са от общината? От които, да, една голяма част са от общината, останалите са от останалите спонсори. За следващата година правим всичко възможно и имаме набелязани цели да разширим спектър от спонсори, тъй като волейбола, както и много други неща, през последните години поскъпват. Липсата на достатъчно играчи, ограничения в привличане на чужденци, за до година имаме едно ограничение, което ще бъде един чужденец извън Европейския съюз и един от Европейския съюз. Тая година бяха двама извън Европейския съюз. Това намаля базата данни, от която могат да разполагат всички треньори. Така че това води до повишаване на бюджетите, води до повишаване на разходите, живота като цяло поскъпва, така че за да можем да постигнем целите и да надградим, за до година нашите ни необходим малко по-голям бюджет. Както казах, набелязали сме някои цели, за да го постигнем и мислим, че можем да направим това, защото има какво да покажем, има какво да кажем на спонсорите, тъй като ние, слава Богу, вече имаме
традиция и история. Може да не е 100 годишна, но тя е история, която показва надграждане, показва една стабилност и показва едно правилно менажиране, говоря за в генерален план. Сега, разбира се, има моменти, когато е било по-трудно, има моменти, когато е било по-нормално, но това е един процес, като всеки един процес подлежи на менажиране и на ръководене. Така че, мисля, че до година, ако успеем да направим това, което си поставили като цел, ще бъдем в една по-благоприятна позиция, но това са въпрос на разчети и не надявам се да можем да го изпълним.